Искам да гледате тортата и се възхищавате. Чудесно. Невероятно е, това е тортата. А на булката не е ли по-добре? А сега се възхищавайте на булката. И внимавайте, че Цецо е въоръжен. Не е само Цецо. Дали, разбрахме. И булката е въоръжена. Никой жена да не гледа младоженеците. Как се разсъбляка от това, го гледаш? Не. Забърди за малко, бе. Той се обжени и се разпусна. Да, разбирам да покажеш нещо. А сега искам да вземете ножа заедно в ръце. Дигате високо нагоре, защото която ръка държи ножа най-отгоре, това е ръката, която ще ръководи семейството. Сега се мисли. Така, готови? Режете! Нека да чуя вашите полицайни за вашите младоженци. Сега! Горчиво! Уважаеми младоженци, искам да оставите ножа долу, защото искам да погледнете горе в небето. Нека всички тези звезди, които ще видите, да бъдат нашите пожелания към вас в този прекрасен момент. Дами и господа, още веднъж вашите полицайки за семейство Иванови и нека бъде сега. Горчиво! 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 Много е хубаво. Ай.
и всяка падаща звездичка, наше желание